Здравейте, сега ще направим дългоочакваното украсна стая. Така, първият ще бъде простор за снимки, но няма да бъде като всички от канап и дървени щипки, моят ще бъде цветен простор. Трябва ви едно въже. Аз съм си купила щипките, които съм събрала в тази шанта, за да ми се разпиляват. Шарени съм ги избрала. Тиксо. Аз съм избрала такова, защото е по-силно от онова. Ножица. Албумът ви с снимки, които аз вече съм ги изкарала снимките ето тук. Всеки има снимки, на които е много сладък и искат всички да го видят. И така, взимаме въжето. Аз после ще ви покажа как се е получило. Само да видя откъде се отваря. Ето тук. Така, ще ви го покажа, когато го разтворя, за да не губим време. Ето, отрязала съм го точно колко ми трябва. Сега елате да видите следващата част. И така да преминем към втората част, да закачим. Така, аз ще покажа когато съм го закачила, защото не мога да се катеря пред вас. Просто аз ще го закача на прозореца и ще лепна две лепки. Ще ви покажа после как. Ето така се получи, ако виждате въжето. Изчакайте да ви покажа. И така, сега ще закача снимки на него. Вие седете тук и наблюдавайте. Само да изсветля. И така, сега ще ви покажа как е накачено с всички снимки. Ето как се получи. Май не се вижда много добре от светлината. Вечерта някой път ще ви покажа. Да видим